Така, сега да ви представя Бай Косио в ролята на един от идиотите, къде ще чупи касетофона. Бай Митачето, където и той е втория идиот, който ще чупи касетофона. И Бай Марто, трети идиот. Това е най-големият идиот от всички. И разбира се, да не забравяме дебелия. Така, сега това е нашата историка и касетофона, главният герой, който ще бъде почупен. Така, нека да започнем, господа. Аре, дай. Паси базика. Искам аз! Искам аз! Дай! Копане, дай! Не! Дръж! Пръскай, дебел! Нема го станем тук! Дай! Мама, деба! Дай! Мети на го! Мети! Ооо! Дай! И това вече касетофона.